уважаеми слушатели. И днес Йоши документиран хак. Да, няма го в листа, което е странно той хак. Вижте го, вижте го! Вижте го тресто! Вижте го удрен слонец, вижте го колко е бърз! Да, ето слоунес. Го вижте само какъв е бързак. Вижте го! Това аз не мога да го направя с креатива, с летене. Хора, просто вижте, това трябва да го пратим на админа. И сега, естествено, той лев това, както хаковете правят. Ама е документиран! Да, Йоши ни проваляше. Ей, там ни слагаше разни работи. Да, на водопадчето. Да. Чакай, сега ще пиша на това той до. Йоши е Той док. хак, направо ще го вичката. И ще го пука. Снимаш ли клип? Да. Окей, да, хора. Видяхте, че го нямаше в листа, обаче той все още беше там. Той беше тук, обаче го нямаше в листа с хора, което всъщност е странно. Документирах го. Той се направил админче. Нали? Няма да е странно. Не, всъщност и админите ги има. Фук, това вече е странно. Това вече е много странно. Просто доказваме, че е хак. Визибълка ли съм? Не. Визибъл. Не съм ли визибълка? Ти къде си? Е, тук до лампата. Коя лампа? Го видя в игра, ще се погрижа. Ма, той го няма в списъка. Пише, Дори че и админите ги има, но него го няма. После, че пишете. Даже добрате. Окей, бро.
Обаче той, нали, осъзнаваш, че той е хак и Той ползва. Имам клип. Ще го кача. Браво, това е... Йоши, ако гледаш, хакерите са много лоши, моля те спри. Моля те. Да, ако Павел ще гледа този клип, да информира хостера. Дори ние ще го информираме. Да, той... Това е супер, само че той е Йоши хакерче. Да, той всъщност излиза от игра, но не му показва нищо. Той даже не му показва, че е в игра, която ви показах. Пише, Йоши, че го няма. А то ние го видяхме как бяга като от... Да, трябва да искаме на хостера скайпа и това определено трябва да се прати на хостера. Да, просто не знам как, не знам точно, да, не знам точно кои хакове използва. Мисля, че използва хак за спид и там други, някъде 5-6 хака използва. Пиши му не. Защо ще говорим с тея, бе? И да, почуем, дано да ми е харесал този клип. Първият ми редактиран клип с Sony Vegas Pro 12. Ще виждате много реклами с Sony Vegas Pro, че съм го направил. Да, това ще бъде всичко от мен. Надявам се да съм ви харесал. Йоши е шибан хак, който аз не искам да го виждам. Обаче, като се появи, ще бъде много лошо за нашия парк, който вижте го! Да, как ви зе? Ето там има също още. Къде съм? Драгонет! Стаква ли? Може ли да се тъпа до тебе? Не, човек, махнаха ме. Някакъв ме портна. И да, че това ще бъде всичко от мен. До скоро!